Бум! Dark Project избухнаха с скандални лимитирани падове с дизайн като на всяка тяхна клавиатура. Това е Dark Project Celestial дизайна. Аз имам същата клавиатура, след малко ще ви покажа как ми пасна и пада на сетъпа. Искам да ви кажа, че падовете са уникални. Отдолу са с гумирана повърхност, 4 мм дебелина, супер меки, удобни, имат си шейвове отстрани. Можете да ги намерите на сайта на gplay.bg, където използвайки промокод JENNY получавате и допълнителни 5% отстъпка от цената на всичко и този пад ви излиза на 37 лева, хора. Без да преувеличавам, ви казвам, че количествата са страшно ограничени, така че ако си харесате някои от дизайните на падовете, моля ви, побързайте! Ако падовете са ви харесали и искате да си закупите и такава клавиатура, за да си ги направите комплект, да знаете, клавиатурите са механични, тихи и супер удобни и смятам, че са на доста добри цени. Благодаря ви много за подкрепата, която ми оказвате всеки път.